Benzer. Yes, yes, no. Ha, ha, ha. So, R, R, Obrtaski. Thank you.
Дори на твоите братя.
Come on.
alkışlar güçlü gelsin genç evlerimize, güçlü alkışlar aplodismenti. Yavaş yavaş kesiyoruz yukarıdan aşağı kadar. Yavaş сега. Още малко е хубаво снеки. Ще хапнем дървото. Който фали букета, следващата сватба ще бъде негова. И да не е една. И ще свири оркестър. Ха-ха-ха! Орбит. Камерата ще бъде най-добрия Зеус. Значи сега, младите тук отзад, младите на сам, парите на тата, парите. Ей! И така, ако може момчетата, също ви съвете там, ви не може. Ви не дейте, защото жените ще го изгонят от къща, да знаете. Ще се обърнете, ти не дей гледа. О, ще няма ли други? Али макам, кызна чужу бар гэнсин дэ? Нет, юты дэ, ты? Яс шо бар яма. Кару ярчык кафай сора. Има ли други, няма ли? Ама не така сега, една малко на сам. Е, тук на средата. Всички да виждат. Ака ми вечер ти. Така, значи, оркестр, когато кажа музика, върне се ти, върне се на зам. Не, гангам стар. Друго. Три пъти затваряш очите, три пъти ще се въртиш, тогава ще въртиш. Иначе ти се смета. Оркестра музика. Затваряш очите. Едно. Няма да гледаш. Две. Три. Твари. А, не. Чакай. Още три пъти. Няма да отваряш очите. Давай. Едно. За това момче, една тук, брат ми. Как се кажеш? Гена. Как? Гена. Значи следващата сватба ще бъде на моя приятел на Гюнай. И ще свири оркестър. Орби. А? Орби. А, добре. Камера Зеус ще бъде ли там? Добре. Авто е бек, тебе си. И така, аплодисменти за Гюнай, браво! Това беше следващата сватба. А сега продължаваме с нашата програма, с нашата такия. Сезонна работа. Thank you.
само. Thank you.
започваме с кучека Ферат. Yeah.
името на Хюсеин Дягуна. Приветстваме всички гости. Добре дошли! Шинди! Това за мен е ли? Добре. Ало, господине, ще те губя. Но че правям да произнасяш името ми. Дагуни! Дягуни, Дагуни, едно и също звучи тук на уредбата, бе. Ехото, той от уредбата е това. Виждаш ли, ехо пуснаха, хал пуснаха хората. Така, татка, няма значение, благодаря за байряка. Сега, първо с подаръците на кръстниците. И оттам нататък ще почнем даряването от Дягунето. Дягунето и Сенаби, неговото семейство от страната на момичето също след него. И така нататък, конукомшу, аркадашлар, роднини и така нататък. Но първо с подаръците на кръстниците. Нека да посрещнем кръстниците. Първо да попитаме сумата, колко струва това нужда? 10 евро. Добре, струва се. 10 евро струва. Айде! Айде! Първото момиче, където спечели 10 евро, най-коректно, това се струва повече. 25 евро. Но 10 евро пак се струва. Това е подаръка за кръстниците. Музика! Колко струва това? Какво е това? Шампанско? 3 евро. 5 евро. Супер. Супер цена, 5 евро. Шампанско за кръстника и кръстничката. Следващата. 15 евро. 5 евро. Това? Второ потреба или ново? Ново. А, добре. 5 евро. Съгласна ли си? Не. Една обиколка. Кой на вас е? Почнаха да подкупват нашите... Ма не може така. Няма да ги подкупвате. Те ще си кажат цената и дали ще приемаме или не. Но така по време на движение не приемаме. Кажи цената. Какво беше това? Това е ново, нали? 10 евро казвам. Сигурна ли си, че е ново? Еми, сигурна казвам. Ама аз не съм сигурна. Добре. 10 евро! Живи, здрави! Една обиколка ще направиш? 20 евро! Това откъде го взе? Не, това няма да е турско.
Това от китайските магазини някъде. Не? Добре, една обиколка и си помисли за хубава цена. Поминава се! От 20 на 15, обаче кръстниците казаха 10, дай да го дадем за 10, да се съгласиме, защото времето ни гони. 10 евро нали става? Браво на кръстниците, приеха цената! О, това колко струва? 15? Какво има тук? То само е удяло ли? Какво е? Само удяло. Комплект? Даже не знаеш какво е. Ти какво купи? Откъде го купи? От Дубай! Това е от Дубай! Вижте! От Дубай много хубав подарък за 10 евро! 10... Айде 15 дай! Айде! Айде! Супер! Супер! Ей! Много са щедри тези кръстници, бе! Аз искам да искам повече! Колко повече? 30! 30! Какво е това? Часовни! Какви диаманти са тези? Нещо от диаманти? Свети ли тук нещо, бе? Има диамант! Ами, хората казаха, че има диаманти. Какво ще кажеш, ти е кръсен? Къде те с диаманти? Еми, диаманти са. Всички казаха, е, виж цялата публика тук. Гостите. Отърхнем, няма да идеш. 25 евро. Супер, много хубав часовник. 30 евро. Ти си 6, бе. Най-скъпото, че... Той подарък е най-хубавия, значи. Еми, значи с кръстниците до тук, подаръците може да ги прибираме от тук. Аз да ви помогна. Бомбар Олсен. Сыра сизин. Bu gençlere ne verebilirsiniz? Katimate predvid, че Hüseyin Dagoneto, това всичко, за първи път в тази зала сватба имаме, където той направи за децата си много ядене, много пиене. От това по-хубаво аз не виждам. Сао Сунар, Варо Сунар, такива родители живи и здрави да бъдат. За децата си, където правят всичко възможно. Живи и здрави да са. Сега си добре. Добре ли съм? Окей. Онеро, Барджия, да е жив и здрав. Камера, Онеро. Чанта, Онеро. Оркестъра! 20 евро! Буди Ресена! 100! 200! 300! 400! 500! 600! 700! 800! 900! 1000!
Уинава се! До тук 2500, но реда на майката не трета бла. 5 завикача, да е жива здрава, камера 5 евро, чанта 5 евро, оркестъра 5 евро. Ти да не си убрала някой магазин? И как не? Вижте с какви турби идва тук. Вижте! Ими аз грамажите как да кажа. Гледайте ланица, камера чек. 80 грама. 80 грама казаха. 100 кг. Недред да е жива здрава. Къде ще сложим злата? Тя златарката. Златарката. И пръстен за Иксел. Иксел има много хубав пръстен. Иксел, направо на пръст. Супер е. Още един пръстен за Иксел. Пак за Иксел. Иксел, ти убираш точките, май. И музика искам. Продължа. Оркестъра. Уинава се. За Недрето. Сега продължава специално за Сибел. Сибел, гривната веднага може да влезе в употреба, нали? Добре. Много е хубав. Камера чек. Синджир за Сибел. Медальонче за Сибел, пак е 15 грама, може би най-малко. Един чифт убици пак за Сибел. За Сибел, един чифт убици, пак. И музика. Аз разбрах, че убраха магазина, но оркестъра,
Ойнава се! Сега, при мен е малкият син Гиро, плейбоя, 5 евро завикача, 5 евро камера, чанта 5 евро, оркестъра 5 евро. Гиро, какво ще даряваш за брата? 100. Няма стига. За 100 евро една музика има ли? О! Семейство. Майката на Исен, бабата и дядото изпратиха един пръстен, златен и 150 евро подарък за младоженците. Да са живи и здрави. Сестра ми Айтен, 400 евро. Сестра му Айтен изпраща 400 евро да е жива и здрава. Сестра ми Гюлтен, 200 евро. Сестра му Гюлтен, 200 евро. Сал съм, варал съм. 650 евро подарък за младоженците. Сал съм, варал съм. Бир ойнова сал Ирис, където не присъстват тези хора. Oh,
тези семейства, където не присъстват. Сега аз искам да поканя страната на момичето. О, мерси, Иван, мерси. Остави там, аз ще взема. 10 евро за викача. Камера, 10 евро. Оркестъра, 10 евро. И 10 за чантата. Живи и здрави! Ага изменяли? Боби Янунда! Страната, сватовете на Исен Дагонето. Бешис! Поинава се! Момичето на нашата булка. Дева Медери, повио ю на вас. Пристига един тир подаръци. Вижте само. До сега на сватбите не е имало такива подаръци. Вижте. Виждали ли сте? Според мен не сте виждали. Да са живи и здрави тези родители. Всичко възможно правят за децата си. Вижте. Няма да видиме какво да броиме, но това се вижда. Очевидно е. Една спалня, майката, обзавеждани имат. Те, младоженците, сами са го избрали. За Сибел. Сибел. Това е за тебе. Едно много хубаво коле. Една гривна за Сибел. Много голяма. Сега, камера. Малко обратно застана. Сибел, това е пак за тебе. Камера. Пак пръстен за Сибел. Много голям. Аз го виждам, не знам вие дали виждате. Сибел. Със здраве да си ги носиш. Това са много злата. Живи и здрави да сте. Да си ги ползвате. Едни много хубави обици. Вижте, Аркадашлар.
камера чек. Убиците са също огромни, хубави. Excel. Много хубав пръскът. Със здраве да си го носиш. Excel. Пак за Excel. Excel. Много хубава гривна. Живи и здрави да са тези родители. Ой, на вас!